движа напред. Не в тръпката на победен марш, не край тържествен шпалир, не под дъжд от цветя, аз се движа напред, напред. Аз се движа напред, жалък и упорит, като бойна кола, по разробено в ями шосе. Като бойна кола си стърбушена броня с разкривено шаси и угаснали парове, край която снарядите вдигат фонтани от пръст и която залита все пак упорита и жа... Спите ли? Бях задрямал. Защо? Ох, не бива ли? Защо да не бива? Просто лицето ви ми се стори някак напрегнато. Навярно пак съм летял. Пак сте летял? Да. Нали знаете, когато треската ме поеме, се чувствам сякаш летя стремглаво покрай една черна река, едни високи хълмове. Имам чувството, че стигам до някъде. Но не стигам до никъде. И продължавам в самотата, свободата, докато... докато... Ами, аз пак ще дойда. Метнал се на седлото, качил до себе си весели слънница, тегли към своето царство. Да живее техни, любов и съгласие. Най-важното е, че всичко трябва да се разкаже на един дъх, на един обективен човек.
истории, повече няма да те взимам със себе си. Точно тя ти ще не искаш. Ами виж сега, помисли какво ще кажат за мен, че не мога да излеза на глава с едно дете. Айде стига глупости. Броя до 3. 1, 1,5, 2, 2,5, 3. Жойчо, знаеш какво е това? Не. Половината от това. За мене. А искаш ли 5 на 0 за мен? Ай, Жойчо. Забравихме подарък. Това е пирит на Круза. Пирит на Круза. Я остави пожарникарите ми, кажи какво става с рицарите. Ти сега кой си, Д'Артанян или Скарамуш? Ами не знам, не съм си избрал. А какво ще кажеш, ако ти изберем едно ново име? Например, рицарят на блестящия кристал. Хубаво, а? Аха. Хайде, на добър час. Чао. Чао. Наричат го кръщаване. А понякога дори мацат лицата с вакса. Трябваше да ги напиеш. Сега не може, но ще ги набия. Непременно ще ги набия. Как се казваш? Валери. Аз съм Елка. А това е Краси. А това са Мони, Дали и Яна, моите най-добри приятелки. Приятно. Ние сме отбор по художествена гимнастика. Само, че обещай, че няма да ни издадеш. За какво? Че си ни срещал тук. Ние тренираме тайно, за да не ни видят другите нашите съчетания. Обещаваш ли? Ага, да, обещавам. Как си? Добре съм, само че съм болен. А какво ти е? Синузита, много е възпален. Боли ли? Не чак толкова. А мене никога нищо не ме боли, защото спортувам. Не обичам това. Ако искаш, ела при нас. Ще те научим да въртиш лента ето така. Да скачаш на въже ето така. Не. Както искаш. Айде. Аз си вървя. Лека нощ. Лека нощ. Валери! Да? Някой път ще ме научиш ли да играя шах? Да, стига да се намери фигурки, защото Данко очите ги изхвърлиха през прозореца. Като ги намериш, ще ме научиш, нали? Да, ще те науча. Обещаваш ли? Обещавам. Лека нощ. Лека нощ.
Пушките! Аз и на война съм била. Ама такова чудо, бомбандират Обаче, Гени, така че няма страшно. Съпетове не знам, то си негова работа. Аз си казвам, роднини сме всичко, обаче цяла година, как не се умори, бе, момче? Това е изкуството. Иска жертви. Знаеш, започна от Луис Армстронг, например. При това не е дали то в Америка. Трябва веднъж да се започне. Какво ще почваме, бе? Аз си говоря за спиране.